18 души бяха номинирани за народни представители от Общинската конференция на БСП в Шумен. Най-много гласове са събрали доскорошният депутат Иван Иванов и председателя на Общинския съвет на партията Веселин Пенчев. След направени редица отводи, от първоначално номинираните 39 кандидати за народни представители са останали 18. Най-много номинации, 35, е събрал доскорошният депутат Иван Иванов. 34 гласа е получил общинският лидер на БСП в Шумен Веселин Пенчев. Общинските съветници Лили Петрова и Иван Йонков са събрали съответно 24 и 22 гласа. Дългогодишният народен представител Димитър Дъбов е бил номиниран от 16 делегати. След нашите разисквания, Общинската организация счита, че трябва да излъчим лица, които са свързани с общинската ни организация, т.е. тези, които са членове на партията от други общински организации, бяха изключени от нашето обсъждане. Окончателната листа с кандидатите за депутати ще съдържа 12 имена и ще бъде подредена от областния съвет на БСП, а водачът ще бъде определен от Националния съвет на партията. Добрите резултати на президентските избори дават надежда на социалистите за добро представяне и на парламентарния вод. Ние се стремим да запазим резултатите. Надяваме се, че те ще ни стигнат за двама народни представители. Общинската конференция е отхвърлила идеята за пряк избор на председател на партията, но е подкрепила предложението на Корнелия Нинова народните представители на социалистите да не остават по повече от 3 мандата в Народното събрание.